гимнастика. Така че ако някой си мисли, че този спорт е много лесен, много жестоко се лъже. Много сериозни са натоварванията и в художествената гимнастика. Са ли израелките конкуренти на българските сериозни? Да, реакцията ти е красноречива, че не бива такива въпроси да се задават. Абсурдно е, просто... Всички са конкуренция в момента. Лошото е, че всички отбори имат претенции. Това се случва на практика, но един професионалист не може да не види разликата. И това те питам. Абсурдно е да бъдат конкуренти на нашите момичета. Даже се чуда при толкова, да не се изказвам така с много силни думи, но при толкова лесно съчетание с липса на всякакъв риск, не мога да разбера откъде толкова много грешки допуснаха Израел. Очаквах да кажеш, не мога да разбера защо толкова ги подкрепят, защото, например, на Световната купа в Песаро са четвърти. И това също не мога да разбера. Но като че ли има един момент, в който поне в нашия спорт нещата се случват малко по инерция. Ако при 2-3 години те са вадили някакъв отбор, сега в случай не виждам нито хомогенен състав,